Удар! Още един удар! Еса ще пуда! Еса! Ей! Малек! Най-гърше за голове! Какво правиш, бе? Нищо. Ма ти нещо побъркали се, бе, момче, какво ти става, бе? Тая игра се превърна в някакъв психар? Да! Победата не е на всяка цена, Алекс. Игрите са за забавление. Е време да поиграм малко с Алекс. Алекс, чуваш ли ме? Как се чуваме? Ало, здрасти, Алекс, ейхо! Май, какъв е този микрофон, отвратителен е! Не ме ли чуваш? А така как ме чуваш? Сега по-добре бе! Сега по-добре ли ще чуваме? Ало, Алекс. Крис, ужасно, оправи го! Ето така би трябвало вече да ме чуеш добре. Така добре бе. Добре. Микрофонът е като някаква резачка, моля те, оправи го! Просто няма да говоря, това е. Това беше моментът, в който Криската откри, че голямата му мечта може и да е станала реалност. Затова той бързо отиде на неговото магично място, тоалетната, където мисли най-добре. След дълъг размисъл най-накрая му дойде и гениална идея. Да използва силата си за доброто на човечеството и да помага на хората в беда, които... Ще използвам тази сила, за да направя живота си по-лесен. Чакай, какво? Не трябваше това да избираш, трябва да помагаш на хората, не! Аре, че си има много бокуци, които трябва да изчистиш, айде! И знаеш ли кой е един от тях? Ти! Не! Абе, да скарай се, бе! Абе! Пусти! Пусти, прахопухачката! Готов ли си? Изчисти ли стаята? Да, ама съм изморен. Виждаш ли сега какво е? Виж, какво? Де да беше истинско? А защо трябва да е истинско? Тук е експеримент. Това е тато студио! Тук не си правят ваденки! Аз се чудя как изобщо ще изтъпя Ризо! Нема ли му отрежеш глава? Първата татуировка е сложена, сега е ред на други. Сега е време да отида към него. Назад, разбира се. Здрасти. Чао, Алекс, беше ми приятно. Криси, всеки път, като се прибера от училище, все повече се отчаявам от тебе. Не те чух, Алекс, какво? Кой е обратно? Какво не разбрах, не те чух? Кой е обратно? Защото днес снимам видео и правя всичко наобратно за 24 часа. Да не си обул гащите наобратно. Днес всичко е наобратно, Алекс, как да ти го обясна? Добре, щом всичко е наобратно, аз трябва да съм големия брат, а ти малкия. Това има логика наистина. Добре, аз вече съм малкия брат. Окей, Алекс порасна много рязко. Аре бе, ще ставаш ли малък вече? Виж колко е трудно да си малък като мене. Чао, Алекс. Имам много домашни, трябва да ходя да пиша домашни. Имам домашни да пиша. Да, трябва, ми бързам. Какво искаш да направя? Какво искаш да направя? Да, бързам. Ето. Добре, ето ме. Алекс, защо седиш с тази линия и искаш да ме трепеш? А ти знаеш колко ми е трудно ежедневието? Трябва да пиша домашни, трябва да уча уроци, трябва да спя в стаята. Но! Какво но? Днес правим всичко наобратно. Така че нито няма да пишеш домашни, няма да учиш и ще ми разхвърля на стаята. Yes, най-готиния ден! Щом аз си размених мястото с Алекс, той... Мамо, облякох се и излизам! Къде си тръгнал така необлечен, бе? Какво ти става, бе? Навънка е минус 10 градуса, бе! Абе, не ме мамосвай, бе! Айде сега да се облечеш! Айде! Нема! Абе, нема топло, нема студено, навънка е кучи студ! Айде, обличай се! Айде догоре за копчай, тук до носа! Айде, стой сега, шапка!
Шапка, стой бе! Стой, така не мърдай! Ела тука! Ела тука бе! Само очите да ти се видят. Нищо не виждам. Не ме интересува. Айде слагай това яке. Не така бе! Не така бе, топан, наобратно. Слагай качулката, закопчай се. Гати тия малките деца. Развали ми почивката. Добре, И- Обличай се и да не съм те видял да излизаш пак необлечен. Закопчах се. Така. Отивам си правя маникюра. Хай излизи. О, добре, че се облякох. Наистина е много студено. Как ще е студено, бе? Днеска е прекрасен ден. Как си покъс ръка. Така че нищо не си платил, бе! Хора, абонирайте се за канала Помощ! Абе, Не! Абонирайте се за канала! Довиждане се! Абе ти... Това ако верно си го направил. Не. Трябва да съм сигурен. Не мога да не. то наистина е платил почивката с моята карта! Не! Ела тука! Отвори ми веднага! То се заключи! Не, това е много груб пранк. Това беше много грубо. Да ме заведе на почивка със собствените ми пари. Добре, предполагам. Здравей, Алекс! Добре дошъл в моята крепост! Заповядай, Алекс! Това е по случай Хелуин. Създадох къща на ужасите за теб. Защо? Възсмя се. Абе, стига си, не бе, щастник! Това е мама, като изкараш двойка. Така е. Слиза из бухалката директно. Засмя се обаче на това. О, в какво да правя? Готвил най-лесното нещо. Това зърнена закуска ли ще ми правиш? Да, с любимото ти. Значи зърнена закуска поне няма как да обърка, освен ако не е малуме. Какво правиш, бе? Съм направил грешно пък сега. Ти психар ли си, бе? Кой сипва млякото преди зърнената закуска, бе? Има някакви Нещо правила, хлопа ли бе. ти дъската? Погледни на... Помагаш. А ти защо не й помогна? Седи, но мисля, че през балкона